Като десетки хиляди хора всяка година, вие се готвите да подадете жалба до Европейския съд по правата на човека. Уверете се предварително, че жалбата ви отговаря на всички условия за допустимост и по-специално, че сте повдигнали оплакванията си пред компетентните съдилища в съответната държава и че подавате жалбата си до съда в предвидения срок. При подаване на жалбата си трябва да се съобразите с някои формалности. В противен случай съдът може да не разгледа жалбата ви. Изтеглете формуляра на жалба, който е на ваше разположение на интернет сайта на съда, и го попълнете изцяло, без да използвате съкращения или символи. Обърнете внимание, че ако формулярът е непълен, той няма да бъде приет. Затова се уверете, че сте спазили следните инструкции. Попълнете всички графи, които се отнасят до вас. Ако сте представляван от настойник, член на семейството ви или адвокат, попълнете съответните графи на формуляра. Изключително важно е да подпишете пълномощното. Посочете държавата или държавите, срещу които е насочена жалбата ви. Това могат да бъдат само държави, които са ратифицирали конвенцията и фигурират в следния списък. Направете кратко описание на фактите, по възможност не по-дълго от 3 страници. Опишете ясно в хронологичен ред събитията, довели до твърдяното нарушаване на правата ви. Посочете членовете от конвенцията, които смятате за нарушени. За всеки член, на който се позовавате, обяснете поотделно и накратко в какво се състои твърдяното нарушение. За всяко оплакване, т.е. за всяко твърдяно от вас нарушение, посочете действията, които сте предприели пред вътрешните съдилища и средствата за защита, които сте използвали. Посочете датите на решенията, постановени по вашия случай, и датите, на които сте били уведомени за тези решения. Попълнете тези графи на формуляра само ако не сте изчерпали всички средства за защита или ако сте отнесли случая пред друга международна инстанция. Ако вече сте подавали жалба пред Европейския съд по правата на човека, следва да посочите номера й. Трябва да изпратите на съда копия на всички относими документи. Подредете ги в хронологичен ред, направете им списък и ги номерирайте. Не изпращайте оригинали, тъй като те няма да ви бъдат върнати. Когато приключите с попълването на формуляра, разпечатайте го, поставете датата и го подпишете. Изпратете го задължително по пощата, заедно с копия на необходимите документи. Ако формулярът ви е попълнен правилно, съдът ще прецени дали жалбата ви е допустима и в случай, че ще разгледа оплакванията ви по същество. Обърнете внимание, че ако формулярът ви не е попълнен правилно или не сте приложили необходимите документи, съдът няма да го разгледа. За да успеете да попълните формуляра на жалба възможно най-правилно, моля прочетете обяснителните документи, предоставени ви от съда.